И 92. Значи, лека нощ на всички, освен Тим Дрейк, Бъмас Бернард. Всички, които харесват Тим Дрейк, всички, които харесват Бъмас Бернард, на Cybershine 3, на Блорп и на All Star Serena, лека нощ на всички останали, освен тези хора. А да, и на Лайла от Декстър също. Без нея.